Дълго ли още ще ходим, учителю? Докато стигнем. Учителю, Костенурка! И тя като нас се е тръгнала на път. Да я хванем, учителю! От нея става чудесна супа, а ние не сме яли от 2 дни. Не е добре да изяждаме някого, просто и така, защото имал неблагоразумието да се изпречи на пътя ми. Но това е само една костенурка. Нищо на този свят не е само това, което ни изглежда на пръв поглед. Ти, май, съжаляваш, че не хванахме костенурката. Ако имаш търпение, ще ти разкажа историята на полутения замък, който подминахме. Беше рана утрин. Лека мъгла висеше между дърветата. Птиците чурликаха пронизително. И звуците отекваха ясно. Сякаш влажният въздух ги усилваше. Трагична смърт. Нелеп завършек на един млад живот. Не можем да оставим това прекрасно тяло да се търкаля в праха. Не бива да допуснем дивите животни да разкъсат тази красива плът, а небесните птици да изкълват тези чудни очи. Какво да направим, за да не допуснем една вече съществуваща несправедливост да се задълбочи? Да го заровим. Глупачка! Ще го пренесем тук и ще го възстановим. Знаеш ли колко струва едно такова тяло на свободния пазар? Тревосък! Тук съм, господарю. Назначавам те за главен доставчик да захвърлени тела на убити рицари. Благодаря, господарю. Този дребосък доста порасна през последната година. Не искам да съм на твое място, ако объркаш нещо дребен нещастико. Ще бъде изпълнено, господарю. Хайде, умитете се и се опитайте да заработите безсрамно големите заплати, които ви давам. Ти остани.
Уядоха се и вече се мислят за много важни. Мога да се освободя от тях за 2 секунди, но това не решава проблема. Знаеш колко време отнема, за да се обучи един човек? Биле. Дай ми любовно, Биле. Както винаги си във форма. И трябва да ти кажа, че съм много доволен от племенникът ти. Той не ми е племенник, господарю. Една моя слугиня го намерила пред задната порта. Прибрала го, нарекла го Найден. Отрасна в кухнята сред тегани и тенджери. Бива си го този Найден разбира от половин дума. Започвам да го обичам като свой син. Мъртъв като скала. Чудесен екземпляр. Нищо не му липсва, даже има физичка. Сега ще се потрудим, ще го зашием, ще го залепим тук-там. Доста е поразпран, но не забелязвам нищо непоправимо. Ножици! Остана най-важното. Трябва да предвидиме всичко. Ако оплескаме нещо в последния момент, още от сега те обявявам за виновен. Да, господарю. Донеси бързо съставките. Те са в долапа до мивките. Трепусък, ти си по-умен, отколкото се правиш. Ако ти заповядва, може ли сам да забъркаш регенериращата микстура на калима? Веднъж съм виждал как я правите и ако ми разрешите, мога да опитам. Давай! Браво! Всичко беше точно. Остава само да се каже заклинание. Няма нужда, казах го на ум, докато смесвах съставките. Ти знаеш заклинанието, аз никога не съм го произнасял на глас. Прочетох го в трактата на Калиман за жабите и минералите в библиотеката. Много добре се. Ти умееш да четеш? Чичо ме научи в свободното ми време. Много знаеш. Старая се да бъда в услуга на господаря. Както и да е. Хайде да се захващаме за работа. Донеси жиците, време е да го съживим. Простете, господарю, но наистина ли можете да върнете този човек към живота? Тялото, дребосък, само тялото! Ако някой ти каже, че може да съживява мъртъвци, или лъже, или е бог, а богове много рядко се срещат в нашия свят, повярвай ми. Слагай ръкавиците и включвай шалтера. По-голяка трябва ли да такъв, да не искаш да го обържиш по собствения му сон?
Да живее напредъкът на медицината! Хей, Тъпчо, донеси капки за очи, че пепчето ни няма мигателни рефлекси и ще му се развалят очите. По-поетично то е като кристален съд, който чака да бъде напълнен. Къде е? Както винаги ще го намеря последния джоб. Ето го! Приближи стола насам. Чувал си за прехвърляне, нали? Сега ще присъстваш за първи, а може би за последен път. Щом се прехвърля, искам да му удариш един-два шамара. По-полека, глупав дребосък. Искаш да ми избиеш зъбите ли? Знаеш ли колко струва една добра златна протеза? И не ме гледай като препариран, ами разчисти всичко. Отивам в оръжейната да се поразкърша, защото с това тяло чувствам остра нужда от движение. После ще проверя какво си свършил. Той се прехвърли в новото тяло, нали? Нямаше търпение. Беше изседил жизнените сили на предишното до край. И сега сигурно е в оръжейната, да изпробва новото тяло. Чичо, а може ли да се извърши прехвърляне в тяло, което е живо? Искам да кажа истински живо. Може, защо да не може? А какво става с собственика на тялото? Умира ли? И това се случва. Но обикновено душата заема най-близкото празно пространство, което в повечето случаи е освободеното тяло. Ако рицарът беше жив, той ще се прехвърли в тая дрипа на пода. Знаеш, че природата не търпи празнини. А ти не си ли прекалено любопитен? Днес господарят ми подметна нещо безпокоително. Каза, че си бил много умен, че си му симпатичен и разни такива. Той не търпи способни хора до себе си. Казва, че са опасни и има право. Ако разбере, че можеш да четеш, направо ти е спокойна работата. Той вече знае. Глупаво момче! Ти сигурно си му казал, че си чел книги от библиотеката. Само за една му казаха, ама нямаше как. И това стига, ако не избягаш на време. И ако се намери някой, който може да те замести, направо си мъртъв. Ще гледам да измисля нещо. А ти през това време си трябва и бъди по-нисък и от тревата. В края на месеца ще ходя на инспекция до пристанищата. Ще гледам да те взема със себе си, за да те кача на някой кораб. А може би и двамата трябва да се качим. Че вече съм стар за постоянното напрежение в този замък. Има къде и тази мърша от тук. Ще не мога да я гледам. Току-що пристигна с бързата поща, както го поръчахте. Има и проспект с опътване. Чуй това. И са с наскоро патентован вид опаковка, за която се очаква да направи революция в продажбата на течни стоки. Кутията се отваря, като се изтегля пръстенчето на горния капак,
Отварянето е съпътствано с приятно съскане и отделяне на пара. Ето го пръстенчето. Добре изглежда. Не е лошо да се живее във века на технологичната революция на магията. Преди години какво беше? Сумът и време се губеше с производство на любовно били и тем подобни глупости. А сега само дърпаш пръстенчето и готово. Леснотия, ама за сметка на качеството. Много важно. Ако действа 2-3 години си е направо екстра, за какво ти е повече? Добре, нека да припомним. Значи ти вдигаш тост с новата напитка в моя чест и се скриваш под масата. Аз пък съм седнал с гръб и съм се увил с мантията. Щом билето подейства, аз се появявам с новото си тяло. И те, хоп, захапват. Извиках ви, за да ви уведомя, че прехвърлянето е извършено успешно. Вие отскоро служите при господари и сигурно не ви е съвсем ясно. Мога да ви уверя, че скоро ще разберете. Само ще добавя, че това е повод да пинем за здравето на господаря и да му пожелаем нови успешни прехвърляния. Поръчал съм специална напитка от чужбина. Ей, той се отваря. За здравето на господаря. Как мислиш, подейства ли вече? Окапали са като презерели круши. Здравейте, момичета! Затваряйте си плювалниците и се стегнете, защото имаме да вършим работа. Сега ще имаме малък урок по география, така че внимавайте, за да не се наказваме. Ето, това е нашия свят. Трябва да сте го учили в училище. Ако сте посещавали часовете. Няма значение. Важното е, че моята империя се простира върху 1/8 част от този свят. Отговорете ми, какъв ще стана, ако завладее останалите 7 части от света? Ще станете господар на света, господарю. Добре, седни си. А какво ще правите след като станете господар на света, господарю? Как какво? Нов световен ред. Благоденствие. За онези, които заслужават. И прочие. Преди месец, ако не до там развитите ви мозъци са в състояние да си спомнят, изпратихме пратеник в една страна, който носеше известие, че имаме намерение да я присъединим към моята империя. Как беше името на тази страна? Провадия, господарю. До тук добре. А сега искам да чуя каквото имате да ми казвате. Отговорникът по шпионаж. Нашата шпионска мрежа изпрати сведения, че армията на Провадия събрана и се отправила към границата на империята на господаря. Лагерът им е на 2 дни сдал тук и се съвещават какво да предприемат. Численост. 1000 конника, 5000 пехотинци, команден състав от 50 души, 600 души тиловаци, 340 слуги, 24 готвачи и неопределен брой бездомни кучета, но не повече от 120. Какво е състоянието на нашата армия? Имаме свободни 200 конника и 300 пехотинци. Останалите са разпределени по провинциите. Достатъчни са. Особено като си има предвид, че аз върша цялата работа. Интендантството? Разполагаме с 80 000 чифта белезници и 6 000 метра верига. 5 000 чифта белезници има в складовете по границата ни с Провадия, както се разпоредихте. Много, много добре се справяте, въпреки вродената си тъпота. Дребосък. Ето и тебе. А сега, след като всичко е наред, е време да пристъпим към изпълнение на моя план. А всеки мой план започва с приготвяне на... Какво? На микстурата? Бързата кучка! Точно така. На микстурата бързата кучка. По единствената и уникална рецепта, резултат от моите дългогодишни опити и гениални прозрения. Благодарение на нейното създаване, завладяването на света е единствено и само въпрос на време. Въпреки че сте чували, с няколко думи ще ви припомня начина на действие и употреба на микстурата бързата кучка. Само да прибавя капче за зехтини. Чрез химико-магично действие, микстурата променя относително реални физични величини в сферична област около обекта на въздействие. Ако някой изпие микстурата, личното му време се ускорява така, че целият останал свят изглежда като спрял на място. Самия той се движи толкова бързо, че просто изчезва от погледа на наблюдателя, ако има такъв. Като ви гледам, пак нищо не разбирате.
Прибавяме малко кръв от чучулига. Разбиваме енергично. И продължаваме с практическото приложение. Пивам си, значи, от готовата микстура. И времето спира. След това се качвам на коня си и отивам на мястото, където лагерува вражеската армия на Провадия. По пътя натоварваме един катър с белезници. Слагам белезниците на всеки войн и по този начин обезвреждам военната сила на противника. След това се прибирам у дома и пращам армията си начело с вас, за да ги отведете в плен. Каква е практическата полза от всичко това? Голяма. Точно така, моето момиче. Голяма. Армията на Провадия вече не съществува без нито една жертва от наша страна и присъединяването на територията й към моята империя е въпрос на време и на технически подробности. Хуманно. И ефикасно. Разполагаме с доста военнопленници в добра форма, които можем да продадем на робските пазари по крайбрежието и да добавим малко свежи пари в хазната, което няма да е никак излишно, като си има предвид какви заплати ви плащам. А защо не завладеем и Слънчевото царство? То е малко, но е много богато. Тук аз давам идеите. И аз казвам какво да се прави. Уседла ми коня. Да, господарю. Не си отивайте. Скоро ще се видим пак. Здравейте, Сладури! Радвам се да ви видя отново след толкова време. Имам да ви съобщя една радостна новина. Провадия! Вече моя! Ура, ура, ура! Живее нашия господар! Сега е ваш ред да ми докажете, че не напразно ви плащам такива заплати, че като се сетя ме заболяват гърдите. И трябва да побързате, защото нашите скъпи пленници могат да умрат от глад, докато пристигнете. Изчезвайте! Мисля, че тя беше права. Права беше. Но винаги се вбесявам, когато стане дума за Слънчевото царство. Моят скромен опит и знания са на ваше разположение. Стига да споделите с мен този мъчителен за вас проблем, господарю. Бързата кучка не действа на територията на Слънчевото царство. Ето това е. Как така да действа? Ей така. Контрамагия. Термичен запор. Но това означава, че не смея да го изрека. Точно така. Означава, че има и друг магиосник. Не по-малко могъщ от мене. Ето я... Добрата магиосница. Така я наричат. Това е жената, която от толкова години ми е трън в очите. Прът в спиците на колелото. Тя е амбициозна, безскрупулна. Досетила се за принципа на действие на микстурата бързата кучка и изградила ефикасна система за противодействие. И най-лошото е, че не знае как точно го прави. Иначе изглежда хубава. Приятна жена. Точно така, бе. Познаваме ме добре, защото беше моя ученичка. Преди да открия микстурата бързата кучка, преподавах в колежа за приложна магия в Приморско. Тя беше най-способната и най-красивата ми ученичка. И как да кажа, живеехме заедно. Надявах се един ден връзката ни да стане официална. Тая подла твар неусетно измъкна от мен всичко, което знаех. Аз ще й покажа на нея. Не ме познава тя. Когато завладее целия свят, сама ще дойде и... А какво прави Слънчевото царство? Племенница е на царя. Сигурно има някое слабо място, където да я притиснем. До сега не ми е хрумвало. Но може би
точно това да е слабото й място. Хубава дъщеричка. Майка й сигурно се гордее с нея. Той и царя има дъщеря, но И царят има дъщеря. Ако всичко стане законно, тя не може да попречи. какво ако стане законно? Господарю, вие трябва да станете законен владетел на Слънчевото царство. Царят има дъщеря за женене и вие ще се ожените за нея. Тогава не само добрата магиосница, но и Господ не може да попречи. Скъпи приятелю, не казвай нищо повече. Със съветите си ти ми отвори пъти и вече нищо не може да ме спре, докато целият свят и тази подла жена не паднат в краката ми. Аз няма да го забравя, уверявам те. Сега вече знам точно какво да правя. Ражда се зората с новия ден, прогонва тъмнината в уморен сънен плен. Ражда се детето в зряла любов, с първи вик небето вижда кръста нов. Един живот постига свока изов. Един живот постига, изтича като пясък, погълнат от бурното море и се преражда вечно с крясък. Не може да умре. Раждаш се отново, вече си друг. Вчера бил си някъде, а днеска си тук. Ражда се доброто, плотна, зряла любов. С първи вик небето вижда кръста нов. Къде се